Бягството от затвора, двама рецидивисти, въоръжени и много опасни, се намират още на свобода. Гостуват ни журналистът Слави Ангелов, главен редактор на 168 часа и Валерий Орданов, бивш директор на СДВР. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Това, че имало информация, научихме вчера от миналото лято, заготвено бягство, специално на Белов. И какво променя това, че тази информация е била предоставена? Защо не е помогнала да бъде предотвратено това бягство? Как мислите? Аз не знам въобще защо се съобщава това нещо. Само да дразнат хората в тази ситуация. И не се знае каква точно е била информацията, тъй като според мен има страшно много затворници, които искат да излязат от затвора и подготвят своето бягство. Въпросът е дали има нещо по-конкретно в този случай. Сега, да уточним нещо, което хората не знаят. Понеже те казват така, за затворите и всички знаем това, отговаря Правосъдното министерство. Не МВР, обаче в Главна дирекция криминална полиция има един отдел, който се занимава с затворите, нали така? Точно. Той ли е, който подава информацията към Правното министерство, ако има такива сигнали? Вероятно и би трябвало да са тези колеги, които работят, нали, в този отдел. Сега не бих могъл да кажа откъде точно информацията, възможно да бъде и от друг източник, но както каза и господин Ангелов, важно е какво съдържа тази информация, каква е степента на достоверност. И аз също мисля, че не бива да се набляга на това и да се хвърлят така обвинения във въздуха, защото не би било коректно, ако не сме запознати с подробности. Да, но аз се чудех, ако примерно МВР подава сигнал, в който се казва такова нещо, до там ли спира всичко, което МВР прави? Трябва ли да проследи дали има действия, свързани с предотвратяването на това бягство, или това вече не е работа на МВР, после е работа да ги хване? По-скоро би следвало да има при такъв сигнал последващи действия от страна на МВР по отношение и развиване на тази информация. Пак говорим, ако МВР, служителите са източник на тази информация. И тук вече Главна дирекция изтърпяване на наказанията, приемайки тази информация, която е предоставена по надлежния ред, следва да предприеме мерки за предотвратяване, за проверка на тази информация, която е постъпила, каква е степента на достоверност, както казах. Защото, както каза и колегата, всеки затворник, нали, или повечето мечтаят да избягат, и така е нахвърлено като информация в информационното пространство, нали, в чисто оперативно, не се ли развие, би било много така, много общо казано. Очевидно степента на достоверност на този сигнал е била голяма, виждаме. Факт. По резултата. Да. Тук проблема очевидно си е в затвора. В начина, в правилата за охрана и така нататък. Мен някакси не ми се искаше да нападам надзирателите, но ситуацията е направо комична, това, което се случи вчера. С тази чистачка, която се оказа най-смелия и най-така адекватно реагирал човек в тази ситуация. И някакви хора бяха писали в мрежите, имам ли право да пиша, стъпвал ли съм в затвор. Аз смятам, че дори да не съм бил в затвор, като един български гражданин, който плаща данъци, имам право да питам. Но уви, бил съм в Софийския, в Плевенския, в Ловешкия, в Старозагорския, Сливенския, Варненския, Бургаския затвор, в новия затвор, който е в Дебел, така че имам много добра представа как стоят нещата там. Наистина тези служители работят при много лоши условия, тъй като в повечето затвори условията са отвратителни, и само затворник, който не се е сетил и не е завел дело, не е спечелил в Страсбург за условията, които са там. Съответно тези надзиратели наистина работят също в ужасни условия. Но те също така имат своя личен избор да го правят това нещо или не. И според мен не е по-достойно да кажем те да напуснат, ако не са доволни от тия условия, а не да стоят и да имитират дейност, както се е случило там, защото имаше този пистолет и този нож. Как се оказва там? Как се оказва там? Това е въпросът. Значи чухме различни версии. Дрон на части, подхвърлен в двора, който после сгубява. Както и да е влязал този пистолет, е бил там едно известно време преди да излезе. Значи факт е, че в затворите се вкарва абсолютно всичко. Вкарват се най-различни наркотици, вкарва се алкохол. Сигурен съм, че при малко по-добро въображение, в тези, които са с по-лек режим, могат да се вкарат дори жени по-часово и да се изкарат след това. И това никога не е спирало. Така че там, както говорим за това, че има условия, те да служат по-високи заплати, също така е факт, че там има и много висока корупция и този проблем не се решава много дълго време. Заплатите и говорим всякъде за заплати, обаче в същото време не говорим никъде за реформа. Точно така. Говорим за заплати и говорихме толкова много, че накрая това искане се удовлетвори. 15 милиона отидоха, не знам дали са достатъчни, защото после казват един охранител на 150 затворници, много малко и така. Обаче, толкова ли е трудно да не влизат телефони, оръжие, наркотици, жени, както стана ясно, също могат да влизат в затворите?
Този факт, бизнес... Факт е, че още от времето, когато работех в МВР, имаше подобни сигнали, а и те датират още назад във времето, показва, че проблема си е останала в случая, нали, когато говорим вече за огнестрелно оръжие, се е задълбочил. Сега тук правилно беше споменато по отношение на увеличение на заплати, за условия и така нататък. И така, доколкото си спомням, исканията на служителите в затворите бяха не само за заплатите, а и по принцип за подобряване на организацията и условията. Въпреки, че на преден план изникна едно. Но е факт и, че реформа в правоохранителните органи, за които мога да говоря, става много трудно, за съжаление. Питам ви за тези неща, защото те са важни от гледна точка на сигурността в затворите, но те са важни, ако там върви тази паралелна търговия, за която всички ние сме чували, и затова по-лесно някой да организира бягството си от затвора, защото ако е тартур, ако е много тежък престъпник и има авторитет в затвора, най-вероятно той би могъл и лесно да върти търговия там и да печели от това. Тези пари, които му трябва за да избяга, може да се ги спечели отвътре, не някой да ми ги донесе или греша. Значи, по принцип, това с парите може да стане по всевъзможни начини, но този случай показва, че имаме едно... Софийски затвор по принцип е много добре охраняван наистина, но има очевидно много слабо място и това е място, което те двамата са пробили онзи ден. Аз не мога да разбера каква е тази организация, при която някакви служители на СОД проверяват някакви пратки. Според мен всичко това трябва да се случва в рамките на затвора от служители на този затвор. Чух, че има две фирми от Милет Юрешарски вчера в едно интервю, които работят на територията очевидно на затвора. Очевидно е, че това е слабо място и не случайно те двамата са го атакували. Така че тези оставки, според мен, бяха удачни, въпреки че няма да решат проблема. Сега, има и хора, които казват, винаги се е бягал от затвори. Ето имаме и статистика, която показва на всичкото отгоре, не малко избягали от затворите. Обаче този път стана проблем. Стана по-голям проблем, даже политически проблем. Какво е различното този път? Стана проблем, тъй като избягалите, особено един от тях, който избягал, е така с доста сериозна присъда и то за изключително тежки престъпления. Проблем е и защото тези лица, след като са избягали, аз съм убеден, че те ще продължават да извършат престъпления, най-малкото за да си набавят средства, дали и да преживяват, и да се укрият, те няма откъде да ги намерят. Тъй като самото едно такова бягство предполага един добър финансов ресурс. Доколко с те са разполагали, тук вече разследването би могло да покаже с тази логистика отвън или отвътре, но тези средства им са им необходими. Дано не дай си Боже да се стигне до някакъв по-тежък инцидент. Съгласен ли се, че без помощ отвътре това не може да се осъществи бягство? Това само искам да питам. Тази версия на 99% е вярна. Сега се чудим, докато ги търсим. Първо, дали ще ги намерим, се чудим. Но второ, как най-често изглеждат нещата при такива съюзи, свързани с бягство? Двамата рецидивисти остават заедно дълго време, делят се веднага, единия унищожава другия, когато вече не му трябва. Нещо друго се случва. Как изглежда? Първо ще бъдат заедно най-вероятно. След това всичко зависи от ситуациите, които ще се случват около тях, но помнят, може би, ще се отървя от другия. Според мен този случай подразни страшно много хората, защото е един много силен пример за всичко това, което българите не желаят в правосъдието, в нашето правосъдие. Той е пример за всичко това, което българите, които плащат данъци, не искат да се случва. Само като погледнем досието на този Пелов, значи той извършва един въоръжен грабеж с убийство и получава 20-годишна присъда. Не знам защо е получил 20-годишна присъда, защо не е получил доживотна присъда. Наказателният кодекс дава възможност той да получи доживотна присъда. Получил е 20-годишна присъда. На 11-та година, половината от присъдата, той е освободен, разбира се, за добро поведение. И след като е освободен за добро поведение, веднага след това извършва един ново въоръжен грабеж и то такъв, какъвто няма във филмите, защото сценаристите нямат толкова въображение да го измислят. Отвлича три коли, едното с деца, след което е арестуван и после пак е пуснат по домашен арест, защото не има проблеми с очите. И по време на този домашен арест се извършва двойно убийство. Наглите, ако си спомняте, по същия начин, пак въоръжен грабеж, отново с убийство, отново не до животни присъди, а 20-годишни присъди, отново за добро поведение на 12-та година и след което отвличания,
убийства и всевъзможни други неща. Това е което хората вече не желаят да се случва. Оказва се, че и този, който така добре си е служил с ножа и заради това е осъден, е бил в кухнята на затвора и е имал достъп до нож. Въпросът е сега, ако те бъдат заловени, което ние всички искаме, каква присъда трябва да имате и как трябва да бъдат пазени и въобще какво трябва да стане? За да... Явно самата концепция по отношение на охраната на подобен тип затворници или лишени от свобода, както се казва, трябва да бъде променена и това вече зависи от самото правосъдно министерство по отношение на организацията, която се е създадена, защото наистина е необяснимо това, което при какви режими се поставят, нали, и какви са мерките за сигурност, които се използват спрямо такива лица. Когато беше последното задържане на един от избягалите, сериозен ресурс на държавата беше впрегнат за, по отношение на неговото задържане, заедно с колегите от областната дирекция. Доста време и хора... Не, защото си давам сметка, че тези хора са пазени от едни други хора, които нямат пистолети, а те в килията си имат такъв. Разбирате ли какво стана? Това е парадокса, да. Значи ние другата седмица ще оповестим един още по-скандален случай на човек, който е с много тежка присъда, извършил още по-тежко престъпление от тези двамата, който също в момента се ползва с един така необясним комфорт, вместо да лежи в килията. Хубав режим. Да. Последно, сега с това движение на хора и стоки по пътищата на страната и насякъде през граница заради празниците предстоящите, което започва от днес, ще избои в това, ще попречи ли много на търсенето на тези хора и ще помогне ли от друга страна на тях да избягат по-лесно? Мисля, че момента за бягството е подбран внимателно след тази дълга подготовка, за която говориме. Тъй като вниманието на правоохранителните органи ще бъде ангажирано както по опазване на обществения ред при напускане на така големите градове по отношение на границата и това би им дало една така по-добра възможност за придвижване. Сега при, може би не са очаквали такъв широк отзвук при бягството си, но съм убеден, че колегите ще свършат всичко необходимо и тези лица рано или късно или понези. Единият ще бъде задържан. Ако говорим, продължиме темата за това, кой ще стане жив от двамата. Последен въпрос. Може ли вече да се извън страната, според вас? Изобщо това ли е стремежа, като се избя? Или едно дълго време се чака, криеш се някъде, преди да почнеш да се движиш? Ми всичко зависи от ситуацията. Може да се извън страната, но за момента те показват една така доста сериозно превъзходство пред държавата. Единственото, върху което нямат контрол, това е медийният отзвук, който се получи от бягството им. Всичко друго са с 2-3 стъпки напред. Много ви благодаря за тези коментари.